Здравейте, скъпи приятели на Има как подкаст. Подготвили сме един много интересен събеседник, за който Емануил Тодоров ще каже малко повече. Той всъщност е бившият ми учител по английски язик, но не само филологията е неговата страст. Той също от няколко години вече е народен певец, а преди това е имал и амбиции като цяло да стане певец още от своите младини. Това не се е случило, но ето, че мечтите все пак се сбъдват. Кой е той? Приветствам с добре дошъл Божидар Златков! Здравей, Боби! Много се радвам така, че прие поканата ни да си поредния гост в рубриката Има как от Има как подкаст. Наистина така очакваме да се получи един страхотен разговор с теб. Много благодарим, че се отзова на поканата, Боби, и добре дошъл. Здравейте, аз също много се радвам. Благодаря за поканата и се чувствам много приятно тук. Точно на това се надяваме и ние. Така, да започнем, тъй като в анонс така говорихме, че твоето амплуа в момента основно така като народен певец за музиката. Да започнем от самото начало. Ти в много твои изяви в последно време казваш, че още от детството ти на практика се е зародила тази твоя страст. Разкажи малко за първите години, така в селото, в което си израснал при баба ти и като цяло как се случи нещата. Да, всъщност, за разлика от доста колеги, които са започнали като деца да пеят и са продължили, аз имах едно прекъсване. Тоест, при мен връзката с фолклора започна много отдавна, откакто съм роден, може би, тъй като на родителите ми помагаха моите баба и Войчо. И всъщност, оставайки при тях, баба ми разказваше за нейното детство, за живота на село. Това е село Лесново, Елин Пелинско, където доскоро беше тяхната стара къща. Тоест аз съм виждал те как са живяли. На огнището, обичаите, как са ги посрещали, какви песни са пеели, разкази и така нататък. И това по някакъв начин е било нещо нормално от моето битие тогава. Всъщност това ме е запалило към фолклора, към пеенето. Тя пееше. Като млада е била прослушвана за хористка на Филип Кутев, на ансамбъл Филип Кутев. Впоследствие се жени, не се случва професионалния й път, но пееше до края. Тоест оттам аз имам връзката с пеенето. Странното е, че като малък аз не исках да пея народни песни. Тоест пеех, но не ми беше това мечтата. Мечтата ми беше да стана поп-певец. Преди няколко месеца бях поканен на едно събитие и там беше една от моите преподавателки в детската градина, която ми припомни нещо, което аз не помня. Значи тя каза, ти още от малък, така беше малко по-странен. Имаше моменти, в които отиваш в ъгъла, взимаш нещо, някакъв предмет, който наподобява микрофон, нали, и си говориш нещо, пееш си, и като те питахме какво правиш, ти казваше, аз съм Емил Димитров, аз съм певец и това, което държа е микрофон. Явно още тогава съм имал тази страст. Знам, че исках да бъда певец. По това време се слушаше доста сръбска музика, поп-музика, разбира се, естрадна музика. И така започнах. Имах някакви стремежи да кандидатствам с народно пеене в широка лъка, които се разсъхнаха бързо. Но там ми останаха някакви контакти и някакви песни от нашия край. След което кандидатствах в музикалната академия с поп и джаз пеене. Имах доста добри преподаватели, с които имах честа да работя, и там дойде първото и основното голямо разочарование. Ситуацията беше такава, че по това време, пък и сега, нещата ставаха с доста връзки. Имаше доста кандидати, силни кандидати, за много малко места се борехме и всъщност не ме приеха. И това дойде като голямо разочарование. Плюс това реалността в България тогава беше, че много е трудно да се реализираш в шоу-бизнеса, особено момче с пеене, и си казах, не, нещо друго. И приключих с тази си мечта, реших, че ще остане мечта, насочих се към нещо друго, към филологията, и близо 18 години по-късно се завърнах към пеенето. Ето това е един чудесен пример за репликата, дори за житейското мото, че всичко се случва в правилния момент, в крайна сметка, ако ни е призвано да се случи. Да, гледайки към Има как, именно аз си казах в един момент, защото през тези години аз си пеех, аз слушам много музика, всякакви стилове музика, не само народна, пеех си на различни събития, нали, когато ходя на планина и се събираме в хижа, пак аз пея, всичките с мен, и те казват пей, обаче аз било ми е някакво болно място. И си казах, окей, човек трябва да опита. Какво пък? Никой няма да дойде вкъщи и да каже, ти можеш да пееш, дай да запишем песен. И си казах, ще се свържа с композитор, ще направим една-две песни, и ако до година тези неща не се случат, няма така отклик, значи не е било моето, но съм пробвал.
И така и направих. Всъщност свързах се с един композитор, с който и до сега работя, с Иван Йосифов. Едната песен е интересното, може би да спомена, че от моето село много малко песни автентични има запазени. Това е проблем казвам, защото е нещо сериозно в цялата страна. За съжаление, поколението, които могат да дадат автентичен фолклор, било то песни, танци, които са стари, вече са починали повечето от тях. Други, така, как да кажа, меко, не са с всичкия си. И е много трудно човек да изнамери нещо автентично. От бабите, които пееха в моето село, имаше една песен, която аз знаех като Жълти чехли, и така направихме Жълти чехли, която звучи доста комично, доста интересно. Тя е закачлива песен. Иван направи аранжимента и това беше първата ми народна песен. Междувременно, понеже аз освен всичко друго и пиша от време на време, имах едно стихотворение за подялбата. Тема, която е доста актуална, за съжаление, и в 21 век. Хората се делят, хората искат имоти, хората искат все повече и повече. И бях написал едно стихотворение подялба, нещо, което не е много третирано като тема в песните. И по това стихотворение Иван направи музика. Стана една македонска песен, която беше селектирана за Пирин фолк, и така започна. Тоест, в рамките на тази една година, когато аз си бях поставил за цел да направя 2 песни, се случиха може би 5-6 песни и нещата тръгнаха. И така до момента, това беше колко? 2-3 години, преди 2-3 години, до момента вече имам 20 готови песни и с няколко още проекта се занимавам. Това е чудесно, наистина страхотен пример за това как когато си кажеш, пък какво поне да опитам, ето че се оказва, че всъщност точно това е трябвало човек да направи, но аз искам да те върна малко в страни от музиката и да обърне внимание на филологията. Тъй като знам, че ти преподаваш английски, но и гръцки език също така, което е много любопитно. Исках пък да те попитам във времето, в което музиката не присъстваше в живота ти по този начин, по който присъства в момента, как се чувстваше ти и съответно филологията пък страст ли ти беше и страст ли ти е и до момента и как съжителстват тези две неща? Явно време нещата се случват или по обратни, или по трудни начин, не зная. Но когато започнах да преподавам, всъщност това беше първата ми сериозна професия. Първите ми изкарани пари бяха с пеене на един събор, а първата ми сериозна работа беше като преподавател. Защо? Защото идеалистично на 18 години моята мечта беше да уча в музикалната академия. Това не се случи и просто аз бях завършил техникум и майка ми каза, ти трябва да работиш. Нали, след като завърши училище и държа да влезеш някъде, където не влезе, трябва да работиш. И тя така ми уреди работа в гимназията в Елин Пелин, като преподавател по английски. Защо? Защото бях завършил, току-що бях взел сертификат международен по английски. И аз казах, но аз не мога да преподавам. Нали, това, че имам ниво на езика, не означава, че мога. Тя каза, ти трябва да работиш. И така започнах. Преподавах в държавно училище за първи и единствен път, първи и последен път една година и в частна школа в Елин Пелин, откъдето имам много топли, много хубави спомени. И всъщност като се обърна назад, това е преди точно 20 години. Струва ми се скоро, но минаха цели 20 години. Започнах нещо, за което не бях подготвен, но пък имах желание да се науча, видях, че ми харесва. Много добри отзиви имах. Нали, тогава бях млад преподавател, учениците много ми се радваха. Те бяха почти колкото мен. Те бяха 6 месеца по-малки от мен. Най-големите. И така започнах. Но това всъщност със сигурност се скъсявало дистанцията. Имаше доста скъсена дистанция. Имам примери доста така интересни, пикантни в рамките на комичното, слава богу, но с доста от тях още поддържаме контакти. Интересното е, че тогава аз осъзнавах, че много неща ми липсват като знания, като методика, като знания за езика и реално повечето неща аз научих в практиката. Тоест аз си казах един ден, аз искам да съм добър преподавател, защото видях, че ми се отдава, харесваше ми и така започнах. Тоест аз голяма част от усъвършенстването си съм постигнал след като започнах да работя. Сега, може би в мен има лъското, тъй като аз съм зодия лъв. Оттам реших, че трябва да се квалифицирам. Всички възможни квалификации, съвременни за един преподавател по английски език, се здобих с тях, имах късмета. Тоест, стигнах до там, че вече се акредитирах и като менеджер. По английски език започнах да обучавам учители. Нали, не говоря само в България, за целия свят става дума. Това е за английския. Всъщност вече бях започнал да преподавам английски, но пък успоредно влязах в Софийския университет с новогръцка филология. Нямам връзка с Гърция, всеки това ме пита, нямам роднини, нямам познати, просто така се случи. Странното е, нека не звучи самохвално, че когато съм в Гърция, много често ме питат дали се очудват, че не съм грък. Искали са ми документи, на едно летище ме интервюираха за кипърската телевизия и аз казах, нали, питате ме нещо, което
ставаше дума за жителство и така нататък, казах, аз не съм жител нито на Гърция, нито на Кипър. И трябваше да покажа документи, за да им докажа, че аз не съм грък. Нямам връзка с Гърция. Малко несериозно се отнесах първо към следването, после малко по-сериозно. И така, завърших бакалавърски магистърска степен с гръцки, след това и с английски, но музиката си стоеше като хоби. Междувременно вече и към много други стилове се обърнах. Много започнах да слушам джаз. Може би това е полезното от подготовката ми за музикалната академия, защото тогава попаднах на преподаватели, които имаха уклон към латинския джаз, към боса нова. Да. И когато ме караха да пея солфеж, ми звучаха много странно, но пък в последствие започнах да харесвам Жобим, като цяло боса новата. И така добих една много широка музикална култура, но това винаги се стоеше така в дъното. Даже скоро си изрових всичките учебници и записки от тогава, които бяха прибрани прилежно. И така, така започна с преподаването. Всичко това, което каза, наистина, както се казва, тъй като спомена, че в началото не е било много прилежно отношението ти към висшето по гръцки, на новогръцки, дай Боже всеки му, както се казва, такова несериозно отношение, след като после са те сметнали за местен. Всъщност аз ще вметна нещо от нашите взаимоотношения, тъй като някакво крим не се познаваме покрай, защото именно ти бях ученик преди вече почти 10 години по-английски и помня именно това колко добре успяваше да държиш къса дистанцията между ученик и преподавател, колко добре успяваше да смелиш информацията за нас и да не я представиш по достъпен начин, което, нали, за едни тинейджери на 16-17 години е най-важното, които просто много трудно се фокусират върху неща. И до ден днешен, нали, съответно въпросът ми е дали това ти помага в най-голяма степен при учителската работа и дали това е най-важното. Тоест да държиш така вниманието и приятелския тон по някакъв начин между ученик и преподавател. Да, това е ключово. Първото, което е сега, нали, занимавайки се вече и с пеене по-професионално, откривам, че и при пеенето това е валидно. Първото нещо е уважението. Тоест, ти заставайки срещу един човек, който е срещу теб, който идва да се учи, в много случаи това са хора, които са начинаещи. Имал съм случаи на хора, които са неграмотни на български. Хора, които са на определена възраст. Аз съм преподавал, най-малките ми ученици са били на 2 години до примерно 82. Това са един диплом от 80 години. От различни бекграунди. Преподавал съм в дом за сираци, в детски градини. В затвор не съм бил, макар че сме изпитвали в затвор. Какви ли не. Най-важното е ти да имаш уважение към човека. След като човек е дошъл с желание да учи, моята работа е аз да го науча на нещо. И това става по различен начин, с някой по-лесно, с някой по-трудно. Позитивното отношение винаги е помагало. Моето тайно оръжие е хумора и самоиронията. Абсолютно. Това за всеки преподавател винаги го казвам. И като обучавам учители, нали, това също им казвам, не се взимайте на сериозно. Няма как. И квалификация, и знания, всичко е до някъде. Не може с това да спечелиш. Винаги някъде се пробиват нещата. Но с позитивно отношение, с уважение и с хумор, нещата се случват. И може би защото, нали, съм и не се отказвам лесно и защото съм лъв. Нали, идвайки при мен един казус, аз го приемам като казус, дадения човек. Мога да дам много примери. Един пример ми е човек, който е на определена възраст, който сега е много успешен, наистина много успешен и много добре материално, който дойде и казва, аз завърших, даже не знам дали завърши 8-ми клас, но казва, просто успях да завърша, започна да работя, така ме завъртя живота, имам много успешен бизнес, успешен съм, но искам да знам английски, да мога да се оправям в чужбина. Този човек, като идваше, той ръководеше не знам колко заводи в страната, където започва работа в 6:30. За да може да се подготви на урока, той ставаше в 4:30 или в 5, за да учи, въпреки че писането му беше много трудно, той и на български така, но човека успяваше. Съответно, аз трябваше да намеря път към него. По същия начин с тинейджерите или с децата, където вече не работя толкова активно, защото за малки деца трябва доста енергия, доста подготовка, каквато имам, но все пак така след определен възраст е добре човек да се оттегли. И същото е в пеенето. Нали, че ти имаш една аудитория, на която трябва да пееш. Ти не сега. Може би всеки има различно отношение, но за мен, моят случай обикновено това са покани, където аз трябва да развеселя хората, да ги накарам те да станат, да танцуват, да се чувстват празнично.
И пак има различни ситуации. По-лесни, по-трудни, по-разнообразни хора, както и в преподаването. Отнасяйки се с уважение, нещата се случват. Тук отново имаме при теб един много хубав поглед върху предизвикателствата в живота. Т.е. всяко нещо го приемаш като не като нещо, което е извънредно трудно, ами по-скоро и не нещо, което е невъзможно или ще се създаде по-скоро главоболие, ами нещо, което по-скоро ти е интересно да го решиш. Сега това за невъзможното е много интересно да се каже нашата така български менталитет. Веднъж бях на лекция на един хореограф, не мога да си спомня името, успешен български хореограф, преподава в хореографското училище, работи в Германия и е работил дълги години. И той казва, показваме едно хоро в България, същото хоро в Германия. Нали, българските хора има много трудни, наистина. Да. Реакцията на германец, колко е трудно, ще ни отнеме много време да го направим. Реакцията на българин, колко е трудно, никога няма да го науча. Нали, зависи как виждаш нещата. Винаги това този поглед е много важен, за това, че винаги има някакъв начин нещата да се случат, просто е въпрос на различни фактори. И на желание. И на желание най-вече. Но тъй като ти си и с Носия, аз разбрахме за баба ти и това детство, което си имал. И така, аз исках да те попитам, така сблъсквайки се вече с, вероятно, нали, имаш доста концерти, доста хора, ето ти спомена нали, за най-различните, за това, че си имал различни компании, събития и така нататък. Исках да те попитам, кой е емоционалният момент за тебе и въздействаш, който можеш да откроиш вече в това ти поприще на певец? Имам много хубави моменти. Нали? Има го момента на притеснението, и то не защото, не е въпрос на подготовка, а е въпрос на отношение. Тоест, дали аз ще изляза да преподавам на нова група, които са за първи път виждам. Или ще изляза да пея на нова публика, за мен е еднакво вълнението и тревогата. Не защото не се чувствам подготвен, а защото приемам нещата сериозно. Някъде бях слушал интервю с Лили Иванова, тя казва, че и до сега зад колисите трепери преди да излезе. При мен е същото. Не контролируемо, но го има, нали, това емоционално състояние. Този трепет. Разбира се. Още повече ние работим с най-финото в човешкото тяло, човешкия глас. Преди 2 седмици имах участие навън, тъй като аз пея на живо, за разлика от доста колеги пея на живо. Наистина се притеснявах не за друго, как гласа ми ще реагира, ще издържи, защото беше студено и имаше мъгла. В рамките на 1 час звучах прилично. Да се върнем на това. Много моменти, в които виждам, че хората наистина се забавляват, че им е приятно, че това, което правя, го правя добре. Защото все пак има пеене и пеене. Нали, едно е да излезеш да изпееш нещо, да извикаш нещо върху плейбека, друго е да го направиш така, че да въздействаш и да си доволен от резултата. Тоест да извадиш това нещо от душата си, тази емоционалност, за да я предадеш на публиката. Да бъде направена по хубав начин, музикански красив начин и в същото време емоционален. Мога да кажа едно участие, което имах през декември, така по-скорошно. Бях поканен за един благотворителен концерт в един дом за възрастни хора. Първото ми посещение на дом за възрастни хора, което беше със смесени чувства. Нали? Беше много весело, много приятно, но пък и малко тъжно, защото ние сме там за час и половина. В останалите 360 и колко дни там за тези хора рядко се сещат. Говорихме си след това с звучителя и той каза, вие видяхте част от нещата, защото нали, малко или много вие не чувате какво си говорят, но аз ги чувам, те са зад мен. И той беше дочул разговор между 2 от жените, едната от които казва, днес ще ви почерпя чай, защото дъщеря ми има рожден ден. Дъщеря е в Щатите, години наред не е идвала при нея или не се е сещала за нея, но такива неща са трогващи. Когато ми изпратиха снимките, тъй като имаше професионални фотографи, които снимаха, се така поразплаках, нали, тайничко, защото виждат се реакциите на хората. Хора в инвалидни колички. Хора, които са всякакви хора, които ръкопляскат, които се радват. И ако по този начин мога да въздействам на хората, за мен това е най-голямото, благословение на тази работа. Всъщност тук ще се хвана веднага за всички тези човешки истории, с които ти се сблъскваш постоянно през всички тези няколко години вече, в които си народен певец. Коя може би е най-така докосващата история, с която се сблъсквал от каквото и да е с твоя пред? И може би да кажем по-скоро една колективна история. Да, разбира се. Пътуването до различни места на страната, слава Богу, имам покани от различни градове, села,
където и да аз не отказвам ангажимент, стига да съм свободен. Съдбата на българското читалище. Значи една институция, която е много важна за нашата култура, доста пренебрегвана и на много места тези читалища имат страхотни сгради. С страхотни салони. Аз не съм очаквал на толкова малки места да има такива хубави сгради, толкова запазени. Доста от тях са изоставени, но пък това, което ме изненадва приятно е, че на много отдалечени места, дори в малки селца, си пазят сградата, поддържат я. В сградата има дейност и се следи този живот там да продължава. Такъв един пример е село Вакарел, което не е толкова далече от София. Доколкото знам, ако изобщо имало читалището, е било закрито. И самите жители на селото с собствени средства намират сграда, купуват ли, не съм сигурен как, ремонтират я, която е доста нисичка, доста малка, но тя е страхотно уредена, много добре изглеждаща, с мултимедии съвременни, с библиотека. Страшно много дейности за едно село, изненадващо много дейности. И това е така град Якоруда. Толкова дълбоко в Родопите, далече от София също. Дейността, която тече там на такива различни места, това ме радва. Това наистина е страхотно и понеже аз като актьор също даже с баща ми имаме едно нещо, което превърнахме в традиция да обикаляме тук в селата около Радомирско и аз съм част от кукления театър в Руси, идваме, играем представления и така. Имах възможност аз да се срещна с доста хора от селата и с доста читалищни дейци. И тъкмо това исках да кажа, понеже ти каза, че това е много важно. Не се ли крие именно в читалищната дейност всъщност, как да кажа, живота на едно малко общество, било то в село, било то в квартал, защото знаем, в градове дори имало квартални читалища. В някои хубавото е, че и досега се случва някаква дейност. Там деца имат възможност да се срещнат с изкуството, възрастни хора пък да продължават да имат срещи, както примерно в Бесърбово, в Русенско има нещо като малко народно хорче, където се събират възрастни хора и пеят. И да, това ми беше всъщност въпроса. Първо пак, читалището до голяма степен е уникална институция за България. Когато в университета сме правили преводи, сме се чудали и накрая оставихме читалище като читалище, без да го превеждаме, въпреки че има Art Center на английски, но до голяма степен това е уникална институция. И в отговор на твоя въпрос, да, това е средището и това е пътя на запазване до голяма степен на традициите, на идентичността, на културата в дадено населено място, стига то да функционира и стига да има сърцати хора. Още един пример мога да дам. Село Нови хан, което е близо до София, има страхотна дейност в читалището и празници, обичаи, занимални за децата, нещо, което не можеш да очакваш в крайна сметка те са едни държавни служители с едва ли много добри условия на труд. Но те са 2 дами или 3 дами, които правят всичко това. Така че след като там може навсякъде. Да, продължи. За хоровете исках да кажа, тъй като в момента това е свързано с следването ми. Приятно изненадан съм от факта, че на доста места, дори малки места, има хора, има певчески групи, къде по-непрофесионални, къде по-професионални с ръководител, но това също е начин да се запази тая традиция. Така, тъй като захванахте една много интересна тема за малките населени места генерално, поне за мен е интересна така или иначе. Като един софиян. Нали? Да. От много малко населено място, но идеята ми е такава, всъщност си била в много малки села, в много малки градчета. Смяташ ли, че можеш ли да заявиш, че българското село е живо? Или има ли достатъчно живина, има ли достатъчно сърцати хора, както и ти каза преди малко? Виждаш ли бъдеще в доста от тези села, в които си бил? Странното е, че да, колкото и така хората да се отнасят песимистично, да кажем, към селото. Със сигурност има села, които са обезлюдени, където живота е по-труден. Първо около София, където аз живея, всичките села при нас са пълни. Все повече млади хора отиват да живеят на село. Все повече хора се завръщат към селата. Не мога да кажа, че е лесен живота на много хора, които са там, но пък нещата продължават. И за мен това е бъдещето. Завръщането към селото. Това, което казахте, примерно читалището като институция. Все повече вериги отварят магазини там, нали? Това е не случайно. Все повече услуги се предлагат в малките села. Защо? Защото има хора. Когато има хора, има млади хора, те имат нужда примерно от занимални или от ясла, или от детска градина.
Не се случва в цялата страна, няма как да се случи за година 2-5, но мисля, че тенденцията е натам. И понеже така говорихме за традиции, аз исках да засегна една тема, която за мен е много важна. И това е всъщност отношението на нашето общество към българския фолклор в нашето съвремие. Защото аз и в предварителния разговор ти споменах, че забелязвам, нали, две така тенденции. Едната е на пълно отричане на това нещо, т.е. нали, това е чалга, това не е европейско. Ние се разграничаваме от това как може изобщо да си посмеем, нали, да си помислим за такова нещо, да се идентифицираме с него. И другото пък е криворазбрания патриотизъм и отношение към фолклора, където едни хора си слагат татуировки, веят някакви знамена, без изобщо да знаят всъщност това какво значи, каква му е историята и така нататък. Исках да питам, тъй като смятам, че ти имаш доста повече наблюдение, какво е твоето мнение по въпроса? Пак е деликатна темата и така чувствителна. Има го момента. Първо, фолклора до каква степен е запазен. Доста масово връщане има към фолклора, към народните танци, към песни, към, както каза, знамена, обичаи, хвърлянето във водите, които са до голяма степен безсмислени и комерциални неща. Това да влезеш в една река или в едно езеро и да се въртиш 15 минути на студа, аз също пробвах преди 2 години, няма никакъв смисъл. Нищо общо с обичая, нали, мълчаната вода, мъжкото хоро на водици, съответно жените, които са носили мълчана вода и т.н. И това е, как да кажа, показно. Хубаво е, когато се възражда даден обичай, или когато се представя даден танц, или когато се пее дадена песен, да се казва как е било, откъде идва това. Примерно, колеги правят сега песни, не че аз съм извадил толкова автентични песни, които не са пяти, аз също пея, примерно, Йована Йованки или песен на кой да се сетя, на големи имена, но не казвам, че това е моя песен. Тя не е моя песен. Тя е изпята от този и този изпълнител. Това трябва да се знае. Не може само едно старо поколение, които са ги представили, може би перфектно тези образци на фолклора, да ги пее. По-новите поколения също имат право да го правят, разбира се, с уважение и с нададено ниво. Но това е едното, нали, да се казва откъде идват нещата. Другото, даден обичай, откъде идва. Какво означава, какво точно се е правило. Много харесвам хоротеки и всякакви такива събития, фолклорни събития, както модерно ги казват, ивенти, но първо там не съм и голям специалист, но самата носия, това, което виждаме, дори по клипове, по предавания, комбинация на северняшкия лек с шопски потури, пирински пояс, всякакви такива неща. Пуснатите коси на жените, на танцорките, на певиците. Или певица да излезе с една бяла риза. Това означава, че тя излиза гола. Тя излиза по бельо. Все едно аз да изляза да пея по боксерки. Едно време това е било. И пак, нали, тези, които със сигурност аз от такъв тип грешки съм правил и тук мога да защитя колегите, нали, нашето поколение до голяма степен трябва да има учители, които да кажат това е така. Другото, диалекта. Имам колеги, които пишат песни. Не може просто така да се пише песен на диалект. Шопския диалект е един, родопския диалект е друг. Това, че слагаш някаква дума, която ти звучи стара, не означава, че текстът е издържан. Абсолютно. Всички тези неща, но пак казвам, трябва да има учители, трябва да има хора, които са наясно, които имат желание да научат младите, защото има малко и другата тенденция. Нали? По-старото поколение или тези, които са много разбиращите, могат само да критикуват. И това не е пътя. Това е много важно, което казваш, че трябва да има приемственост. Абсолютно. Аз всъщност ще се хвана директно за една тема, която мислех за малко по-късно да е оставено. Тя естествено някакси тя засегна по някакъв начин за звучността на езика. И тъй като ти си човек, който преподава на 3 езика, и всеки един от тях общо взето, навярно, звучи все едно ти е майчин език по някакъв начин. Все пак, би ли си представил по-скоро някои от другите езици, на английски и на гръцки, да можеш да постигнеш такова звукоизвличане и да напишеш първо песен, второ звукоизвличането да е на такова ниво, каквото е отродният ти език, все пак, в смисъл на всяка една дума. Това може би звучало доста смело. Пей на 3 език, нали, български като майчин, всъщност това са езиците, които преподавам. Английски като чужд, гръцки като чужд и български на чужденци. Да. Доста години вече. Странното е, че когато не пиша на английски, пиша само на български.
Имаше един период, в който бях написал няколко неща на гръцки, незнайно защо аз не мислех, че гръцки ми е на такова ниво. И то бяха неща, в един случай се бях събудил или не може да заспя много късно и беше някакъв диалог с Богородица. Нали, аз съм вярващ, но чак толкова религиозен не съм. Много странно, просто така излезе. И беше на гръцки. Сега в собствен репертуар на двата езика, може би, не зная. Бих искал да направя по-скоро проект с колеги от Гърция или от Румъния. Някаква етногрупа, нещо такова. Може би. Но в никакъв случай майчиният език не може да се сравни с чужд език. Поне аз така мисля. Колкото и да си добър, колкото и да си напреднал, винаги майчиният език си е роден. Абсолютно. Нещата са по-истински. Далеч по-истински. И нали, ще те върна всъщност към думата, която ти по едно време използва много, по-скоро за да определиш най-важното при преподаването, уважението. Има ли това уважение сред младите към народната музика, към фолклорната музика, по събития? Виждаш ли интерес от страна на по-младите хора към това нещо и смяташ ли така, че те откликват позитивно? По-скоро да. Въпреки, че скоро бях в една компания, където не знаеха, нали, аз, че се занимавам с музика. Една от дамите, нещо стана дума за ходене на заведение с жива музика, народна музика, и една от дамите каза: не харесвам фолклор, каза: аз не понасям фолклор. Нещо от този тип, много силна реакция. Всичките бяха много изненадани, аз си замълчах. Но не всеки е длъжен да харесва даден стил музика. Но това не означава ти да го отричаш. Примерно аз не мога да кажа, че разбирам метал музиката. Не казвам, че не я харесвам. Може би, ако я разбираш, ще я харесам. Да. Просто не е музика, която аз слушам. Но това не означава, че аз ще я отрека или че нямам уважение към хората, които харесват или които правят такава музика. Просто това е един пример. Да. Както и класическата музика, тя не е за всеки. Но това не означава, че човек трябва да я отрече или да гледа с изхождение към нея. По същия начин и към фолклора. Младите хора, изобщо хората, имат позитивно отношение. Първо, защото ние сме българи. Колкото и да се правим на нещо по-изтънчено, което не сме, то си ни идва от тук отвътре. Като чуеш гайда, ти настрахваш винаги. Когато чуеш българските неравноделните ритми, на теб ти заиграва. Да, не всеки танцува, не всеки би си пуснал народна музика в колата или вкъщи, но това не означава, че е по-малко българин. А пък и не е нужно, нали? В крайна сметка сме различни, имаме различни предпочитания. Сега може много да се говори за връзката на нашата музика в контекста на балканската музика. Колко близо сме до Ориента, ритмите, неравноделните ритми също. Да не говорим колко песни има, които са на няколко езика. Примерно има песен, която е на български, на турски, македонски. Примерно скоро записах една македонска песен, която има няколко варианта. Има и на гръцки. Елено Моме, Елениното, известното Еленино хор, го има и на гръцки. И е с подобен текст. Така че това тук също е така доста деликатна това тема. ме и напомня за един мой много любим филм. Със сигурност си го гледа, чия е тази песен на Адел Пеева. Това беше една от песните, която визирах. Тя е много интересен начин проследява историята на тази песен. Има и други такива. Даже аз в началото с един от композиторите, с който съм работил, имахме идеята да направим именно тази песен. Mm-hmm. Тъй като аз владея малко турски, искахме да я направим на, примерно, турски, гръцки, български, сръбски, но задържахме, тъй като сигурно ще има много критика, ще се приеме по не знам какъв начин. Знаеш ли кое е интересното за тази песен? И тук бих искал да го кажа, че във филма, нали, беше посочен какъв е българския вариант горе-долу на песента. Но когато споменах на баба ми за тази песен, дали я знае, се оказа, че баба ми всъщност знае сръбския вариант на песента, т.е. сръбския текст, но на български. Дали това е защото е от София и сме по-близо до там, не знам, но просто ето това беше нещо много интересно, че всъщност тя знаеше точно този вариант. Така, и тук може би трябва все пак да погледнем и доста по-назад във времето, а не да мислим за сегашните граници, за политически граници. Сега малко или много ние сме в контекста на Балканите. Преди не много стотици години, 100-200 години, границите са били по съвсем различен начин. Териториите, които са били тогава Турска империя или преди това Византия, имало много смесено население. Славянско, ромейско и така нататък, които са съжителствали добре и са имали културен обмен.
Това значи и фолклор, това значи и език, това значи и музика, танци и така нататък. Преди няколко години участвахме в една фолклорна ваканция и на връщане, понеже ние сме много така емоционална компания, и на връщане просто бяхме пуснали едно хоро, което бяхме научили, което ние знаехме като каракачанско хоро. Отбихме на една отбивка, пуснахме си по-силна музика в колата и си танцувахме. Много ни се радваха. Свиркаха коли, камиони, какво ли не. Направихме клипче, което качихме в една от групите за народни танци. Може би имахме близо 9000 харесвания, страшно много гледания, коментари, но да имаш и доста коментари от типа на какви са тези чалги, какви са тези гръцки хора, това не е това, това не е онова. Нали се започна пак едно, това е българско, това не е българско. Много спорно, защото това идва от времена, когато границата между България и Гърция не е била там или не я е имало. Тук отново не се ли получава едно разделение на хората на база на както ти добре подчерта, политически конфликти, а не толкова етнически, защото наистина на Балканите по принцип са чертани едни граници, които са малко изкуствени на база на историческия контекст. Да, така е. Особено съвсем новата история, пък и преди това. Абсолютно. И може би изкуството като цяло и съответно езика, музиката са неща, които преминават тия граници. Защото ето хората са слушали музика на сръбски език или литература на сръбски език. Съответно в Странджа, доста от странджанските песни са повлияни от музиката на фолклора на Беломорска Тракия, нали, с изселниците. Така че това е едно размиване, което е нормално. Не трябва така, не може да сложим граници и да се разделим. Да не говорим, че дори в рамките на самата страна има много различия. Всъщност, ти говори за това разделение в самата страна. И преди малко точно каза за изкуството като нещо, което да минава границите. И ти и аз сме хора на изкуството, нали, по някакъв начин. И изкуството не е ли именно това, което по принцип би трябвало да обединява хората в неговата форма? И то да ги обединява чрез именно това, че то засяга душата в крайна сметка и емоционалността. И ни отделя от сивотата на света по принцип. Да, и от дребните битовизми. Ами по принцип така трябва да е. Нали, то се възприема с, както каза, с сенситивността на човека, с сетивата, с светоусета. Много често ние слушаме, примерно, ако вземем песни с текст, който не разбираме или не познаваме, но те ни въздействат. Танците по същия начин. Когато един чужденец чуе неравноделни ритми от Балканите, реагира по някакъв начин. Абсолютно. По същия начин, както ние реагираме на едно оперно произведение. Нали? Ти може да не си го чувал, да не ти е толкова привично, да извиква някаква емоция в теб, което е универсалният език точно на изкуството. По същия начин, може би и с китайския театър. Да, с японския също. Да. А къде смяташ, че проблема в това, защо хората сякаш в днешния свят не винаги искат да се докоснат до това. И някой по-скоро да ги... не те да се докоснат, а някой да ги докосне така вътрешно. Тук, как да кажа, проблема е доста и практичен от една страна, и по-голям. Практичен защо? Едно средностатистическо семейство да вземем. Какъв достъп има то до изкуство? Какво дават телевизиите, какво пускат радията. Първото, което е. Второто, доколко имат достъп до някакъв концерт, до театър, до нещо качествено. Да, може би тези, които живеят в големите градове и нещо такова се представят, да, но първо те трябва да имат мотивацията да отидат или някой да ги запали. Но пак казвам, масовата култура, нещата не са никак положително изглеждащи. Колкото и положителен да съм, няма как да не го отчета, защото аз работя това са 20 години с различни поколения и виждам, как да го кажа, културния светоглед и на децата, и вече и на техните родители. И нещата не са много розови. Имаме ли един проблем с липсата на, както казвате, на участие на държавата по някакъв начин в стимулирането на правилните, първо до достъпа на хората до културни събития, второ на правилните ценности, които трябва да се проповядват в съответните произведения на изкуството. Независимо дали говорим за музика, за театър, за кино, така нататък.
Ами как да кажа, доколкото имам така наблюдения по-директни, нещата има много където може да се направи. Подкрепата на спорта, на изкуствата. Ето, и ти си пореден гост, между другото, който обвързва, и това е всъщност, което искаме да ви кажем, скъпи зрители, за това, че изкуството и спорта наистина имат сходно значение и ти ги обвързваш. Разбира се, за развитието на подрастващите, за качеството на живот на големите, за всеки. Сега в момента следвам музика и моите колеги са доста по-млади от мен, но това, което нашите преподаватели се опитват да ни внушат, е важността на нашата мисия, защото дай Боже по-голямата част от нас, от тях да станат преподаватели по музика, съответно в съседния департамент по спорт, по физическо, дано те да могат по някакъв начин да помогнат за тази промяна. Това е много важно, което казваш за това, че преподавателите ви говорят за важността на мисията. Тоест, човека на изкуството, той не работи конвенционална, традиционна работа. Това е наистина призвание и мисия и не е ли именно това единствения начин, по който всъщност ние, практикувайки това нещо, можем да бъдем максимално полезни на хората, които се докосват до така е, човек трябва да го вижда като мисия. Защото в изкуството, нали, има го елемента на шоу-бизнеса, който сега без него би било много, как да кажа, идеалистично. Да. Все пак живеем в 21 век и необходим е. Да. Но може би човек не трябва да губи център между нещата, трябва да балансира. Не трябва да отиваме твърде много към комерциалното. И тук също отново мога да дам доста негативни примери. Както се казва, може да стрелиш, тъй като нашия подкаст е и за добрите примери, но все пак и за проблемите в крайна сметка. Отново, може би до голяма степен и търсенето определя нещата. Най-простия пример. Търсейки изпълнител за едно участие, говоря за народен изпълнител, не се гледа много дали изпълнител, как пее, какво пее, дали пее на живо. Аз съм имал на 2 пъти така доста фрапантни случаи, където колеги са се очудвали, че аз пея на живо. И на мен е било странно. Един случай беше една журналистка, която каза, нали, нещо говорихме за мое участие, тъй като аз след интервюто трябваше да бързам и се притеснявах как ще стигна в София да пее. И тя чухме след това и каза, какво толкова се притесняваше, нали? Той 1 час посъти, нали, пееш на плейбек. Аз казах, как да ще пея на плейбек? Пътувам цял ден, беше студент, тогава валеше 1 час участието, все пак това е глас. Тя каза, ма ти на живо ли пееш? Казвам, разбира се. Шок. Тя каза, много извинявай, но просто масата, аз не очаквах, че ти пееш на живо и затова се чуда защо се притесняваш. И много пъти дори мои познати са казвали, ма какво му се тревожиш толкова, пусни плейбека. Те няма да го разберат. За съжаление, да, голяма част от хората, които ни слушат на концерти, няма да разберат дали съм на плейбек или не. Но пък в крайна сметка аз излизам като певец, не като буфосинхронист. Не казвам, че пея перфектно, има доста неща, които мога да развия. Но това прави живото изпълнение. Уважение, разбира се, това е уважение. Това е едно аз да седна да преподавам и да пусна един видеоурок зад мен и това да е моя урок. И си пиеш кафето през това време, да. Да, както правят много преподаватели, се оказва. Да. С новите платформи, с новите технологии, така се преподава в нашето училище. Това ключи винаги е в отношението. И наистина смятам, че хората на изкуството сме длъжни да подхождаме с отношение, с професионализъм и наистина мисионерски, защото така можем най-много да допринесем за по-доброто по някакъв начин. Да, в крайна сметка, нали, от тази гледна точка ние сме благословени с някаква дарба, която както дарба, както благословия, така и задължение към останалите. Да, това ме връща към притчата за талантите, която е библейската, но да, точно за това, че всъщност колкото талант имаш, толкова повече имаш отговорност към него. На гръцки думата харизма е от харизо, подарявам нещо. Да. Тоест харизма е, нали, там идва харизма на български, нещо, с което ти си дарен. Но в същото време, получавайки го, нали, ти носиш неговата тежест, защото то те задължава. Немалко примери има и в световното изкуство на хора, които са изключително талантливи били, но по някакъв начин славата или как да кажа, лакомията или други слабости са ги погубили. Как може да се предпазим от това нещо, тъй като
така, то все пак някъде си е вътрешно усещане на човек и вътрешен компас морален, да не се оставя да бъде претопен от общия прагматизъм, но той все пак е навсякъде около нас и как може да изградим защитен балон? Човек трябва да има ценности. Това е нещото, което първо да ги има и второ да ги отстоява. Защото ценностите в съвремието не се ценят особено, не се развиват, пък и, как да кажа, те са доста занижени. Критериите са доста занижени. Да. За съжаление не може да го отречем. Мога да го кажа и като педагог, и като, доколкото имам опит като изпълнител, като човек на изкуството. Това трябва да се култивира, защото ценности не се даряват. Те не може да кажеш, ето ти тези ценности или ето на това ще науча. Това отнема време. Това е възпитаване на цели поколения. И ние до голяма степен губим този натрупан опит, това отношение, тези ценности, които ги е имало преди. Към края, мисля, че тъй като исках една тема да засегнем, тъй като ти си казал, че в чужбина преподаваш понякога, всъщност имал ли си участие в чужбина като певец? Да, имал съм участие, нали, не са били някакви огромни концерти, тъй като аз не съм толкова наложено име. Имал съм участие в Северна Македония, където е доста така деликатно като контекст, в Румъния също, където пях на английски на едно събитие, и в Гърция. И мога да кажа, че фолклора се приема така доста добре, но пак ние сме в един балкански контекст, в една балканска ситуация. Сега в една по-далечна държава, като примерно Франция, някъде в Азия, но там би звучало по-скоро екзотично. Надявам се и това да се случи. Пожелаваме ти го искрено. С цяло сърце и така, понеже стигаме вече до края на нашия разговор, искахме да зададем въпроса, който винаги задаваме на нашите гости, да завършим с едно послание, което е всъщност отговор на въпроса защо винаги е важно да вярваме, че има как и има смисъл. Защото има как. Това е нещо, в което аз съм твърдо убеден в това. Това е въпрос на мироглед и не виждам причина човек да има друг тип мироглед, който би бил по-негативен. Всичко друго е оправдания, някакви извинения, по-лесен път, който може би за дадени хора, за даден етап от живота може да се приеме, но като цяло винаги има как. И човек трябва да се стреми да стигне до това, което вярва истински, че трябва да стигне. И как ще се обърнеш към всеки, който има примерно мечтата, както си бил ти? Имал си мечта да следваш в музикалната академия, но нещата не се получават първоначално. Как да се справят те с това разочарование и как да все пак един ден отново да се опитат и да си кажат, майната му, все пак ще опитам отново. Това ми е страст. Нещата се случват, има причина да се случат в даден момент. Сега, много е важно ние как поглеждаме на това. Дали ще го приемем като провал или като нещо, което трябва да се вземе поука от него, да се вземем урок и да се опитаме пак. Другото нещо, което, слава Богу, може би така устроен светът, ние поемаме удари силни до толкова, доколкото може да ги понесем. И пак тук е въпрос на така сила на духа, което се възпитава, човек да е готов да излезе от зоната си на удобство, на комфорт, което все по-малко хора осъзнават и го правят. Нали, трудно е, но всъщност аз често си мисля, че моята зона на комфорт, ако трябва да е изнасилвана, тя е просто толкова изнасилвана, че няма на къде повече. Отдавна е премината. Но това е въпрос на поглед върху нещата. Така че има как, винаги има как и трябва да има как. Помнете, винаги има как и винаги трябва да има как. Боби, благодарим ти за този страхотен разговор, тези 50 минути, колкото минаха, бяха просто... Просто не ги усетих. Благодарим ти за това, че ни потопи в твоя свят. Да, аз благодаря за поканата и ми беше приятно да бъда на тази трибуна. И така, дами и господа, ето че нашият пореден епизод в рубриката Има как вече премина. За нас изключително неусетно, но пък и много забавно. Надявам се, че разговорът с Божидар Златков ви хареса много. През следващите седмици очаквайте завръщане към рубриката Има смисъл в спорта. А до тогава не забравяйте да се абонирате за нашия канал в YouTube. Просто ударете камбанката. Както и да ни последвате в социалните мрежи Facebook и Instagram. До нови срещи! До скоро!